костюм. Ааа, дай ти чудия костюма. Добре. Разминай се за сватбата. Що? Еми, аз ще карам на гримьорите, ти ми свилката си макаме. Благодаря се натръхни за булката, тя още не е дошла, нали? И аз ще го врати, че такова. Аз трябва да си съм лична. Затворете. Чао! Ко са правите първия? В Бургас така викат, ко са правиш? Ти какво правиш? Снимам. На видео. Снимам. Цял ден той ще правим, няма тук, не мога да се скриш. Вие сте следващите. Няма много. След 24. А, не му снимай. Няма. Цял ден той ще правя. Не мога се оттървеш. Си нови джапанки си взел. Джапанки. Официален за спорта. Официален антунг. Анктунг. А, покито ти ли го затворила? Добре. Покито са разбил. Кашляне. Покито скърца като такова баскетболни обуща. Беби на борда. Преди лов мост. Продават акумулатори и до тях масла. Айде навътре, няма ви снимам до кошовете тук. Преди лов мост. Да. Тоталко ще го взем на 20 лена. Да. В интернет ги видя. Ама после така им поредим. Да, там има. Само е така. Аз ги ставам, а ние колежи там. Колежата работи с едни. Где тя тук? Дай ще разминем. Добър ден. Много сте ти ги. Или че че има булка. Айде! Всяка дота, но не, ще ги питам, какво правят тука. Кадо, тя... младоженците... Имате ли булка или нямате? Има! Кой вика, бе? Ето сега и снимки ще направят. Я помахай на камерата. Здрасти. Здрасти. Къде си ти? На ворка на сватба? Бебе на борда. Я кажи ворка. Браво. Погледаш там. Да, само така да започне. Оу! Ми, да я знам.